И здравейте, аз съм Секси Симо 123 и това са кучетата на село, които са луди. Просто луди. Виждате ли? В момента снимам с телефона. Казват, този се казва Барончо, но ако читаме женско и се казва Роска. Роски! Виждате ли как лази? Скоро пак ще стане мръсно и трябва да е чист. Виждате ли? Не, на камерата не се вижда добре. Тя си играе с пилешки крак. Тя си играе с пилешки крак. Вау, играе се с пилешки крак.